технически анализ на валутния пазар за 7 ноември. След изборното рали се отрази най-вече на двойката евро-долар от тези, които разглеждам. При нея котировките направиха силно възходящо движение, което почти достигна съпротивата 28,88. Към момента подкрепа оказва динамичната линия, прокарана под последните две дъна на дневната графика. Времето ще покаже дали това е графичната фигура флаг. Потвърждение ще имаме при пробив на динамичната съпротива, отбелязана на графиката през последните два върха, която текущо се намира на около 1.31. Търговия над това ниво ще даде сигнал, че дългосрочният възходящ тренд, започна на 24 юли, продължава. В обратната посока търговия под текущото дъно на 1.2760 ще отключи следващата подкрепа при 1.2636. При двойката паунд-долар идеите ми за търговия са единствено на седмичната графика. Там изчаквам приключване на фигурата триъгълник, като изход в посока на долу към момента ми струва по-вероятен и това ще ми даде сигнал за продължение на нисходящия тренд с първи таргет 1.35, а в обратната посока пробив на съпротивата 1.6745 ще отключи път за възходящо движение към 50% и съответно 61,8% корекция. При двойката долар-иена имахме изключително висока волатилност. От съпротивата 80.37 котировките започнаха силно нисходящо движение, като се върнаха обратно в нисходящия ценови канал и подминаха подкрепата 79.97. Също така и достигнаха долната част на ценовия канал, след което се формира силно движение в обратната посока, което отново изкара котировките от нисходящия канал. И в момента се намираме в текущ възходящ тренд към 80.37. Все още прогнозата ми в дългосрочен план е за възходящ тренд, но силната волатилност прави влизането към момента в пазара доста рисковано. Вероятно корекцията приключва с последното нисходящо движение, но в момента евентуалният стоп за такава позиция е доста далече, така че ще изчакам възможност ниско рискова за вход в дълги позиции. При двойката австралийски долар, щатски долар изчаквам изход от рейнджа 1.0161 и 1.0620. Посоката на изхода ще ми даде индикация за следващото насочено движение в средносрочен план. Благодаря за вниманието, успешен тренинг!